Ритмите, които ще обикнете. Сряда, от 8.30 вечерта. Един час с музика от целия свят. С Карл Зоня. Това е българското национално Дарик радио. Часът е 21.30, аз съм Пати Царевска, здравейте. Новините на Дарик радио. Майсторът на военното изкуство Димитър Стоянов Лудия е застрелян в Пловдив. Той е прострелян в италиански ресторант в парка Лутъм. Стоянов е починал на път за болницата, район, откъдето останало место престъпление. Следване. Димитър Стоянов Лудия беше заместник шеф на Федерацията по шуто. Той има две дъщери от съпругата си, топ модела Роси Черногорова. Очаквайте подробности в следващите ни емисии. 100 години ще трябват за подмяна на топлопреносната мрежа. Това заяви председателят на Държавната комисия по бизнес плана на топлофикация за периода 2015-2019 година. Около 30-35 км от мрежата ще се сменят всяка година с цел намаляване на загубите. Според сметката на председателя на регулатора, от 3000 км топлопреносна мрежа, общо с подмяна по около 30 на година, на 100 години ще приключи процес. От думата на председателя на съвета на директорите на столичната топлофикация Любен Параламов стана ясно, че дружеството дължи общо 630 милиона лева, а бизнес плана до 2019 за близо 500 милиона. Подробностите от Деница Иванова. Близо 500 милиона ще инвестира топлофикация за периода 2015-2019 година за реконструкция на топлогенериращи съоръжения и подмяна на по 35 км на година от топлопреносната мрежа според обявения инвестиционен план. За сравнение, планът на дружеството за 2010-2014 година е изпълнен на 56%, без 2014 година.